Здравейте, това е цвекло, захарно цвекло. А това е нищо. А това, че в мен ти изпълнявам всичко на този агар бос, него го мързи. Сърце са, брат. И вие, те взеха много демите. Help now! Help! I want to help! I don't want to help. Аз ти помагам, а ти правиш нищо. Сърце са, бе. Аз имам цветно стекло. Thank you, че ми даде отвъдници и не съм сам. Брат, тази мисъл ли изпълняваш? О, да, ти си на Матио. Човек най-накрая не изпълни мисълта на Матио. Човек, изоставям те. Аз си минах моята мисъл, сега ще мина друга мисъл. Клипът е от 1 минута. След този клип може да снима един на агар и още вида. По-хубаво да заснемеш. Пеню, я види дали клипа ми се е качил. Човек, аз не знам, изпълнявам си мисълта. Аз мога да изпея песента, ти не. Оле, какъв левел бе това? Сега човек трябва да се бия с един бос. После трябва... Това го направих с другия герой. С Калиси? Убили Калиси? Не! Брата, Калиса е невъзможна. Ейш! Ще се телепортна, брат. Аре се състезаваме. Уи! Аз съм на тук. Аз имам подскока. Не е честно. Вече ти се сърдя. Официално. Брат, аз отивам да бия бос. Ако искаш, идвай при мен. Аз идвам тук да си бия такива малки твари. Моите тази твари, мирете! Притвара! И ти! И ти! Така, умряха. Много добри. Пеню, ела. Не мога! Бя се с вещици твари. Аз ти воза няколко. О, не, трябва да се махна от тук. Брат, много ли? Следвате ли ме? Едият избяга, а другите два умряха. Нямам, че трябва да пусна ги сам. Брат, аз ще бия вещицата, не ти. Аз не бих вещица. Брат, това ти мислите да убиеш вещицата. Не. Тогава да вземеш нещо. Нека познат, че е в чест. Защото моето е. Не убиха. Не са. Още си жив. Брат, дръпни ми се от пътя. Бия другите. Убей ги. Да, погледни на колко кръв съм. Да, на много си, успокой се. И тук има малък бос. Проблем, че няма могъм. Няма могъм. Чак ще го завърда. Убий го. Аз трябва да взема този чест тук. Аз не. Аз трябва. Сега трябва да се качи нагоре. Ще ми помогнеш ли? Ела с мен. Идваш ли? Идвам. Кой си? Идвам. Ето, телепортнах се. Магическа чуда. Да сляваме с ръка. Чакай. Е така. Чакай, аз искам XP. Свекло. За мен. Ти не се зажаваш такива лоши неща. Свеклата са. Да, дами и господа, това беше края на клипа. Абонирайте се, споделете. Чао, хора! Кликайте линк към канала на Пеню в описанието. И ще ви кажа чао след малко, защото сега... Да, казвам ви чао направо. Хайде, чао. Чао. Брат, че го бия преди теб, как ми се струва. Кое да биеш? Ще бия бос вещица. Пропуснал съм захарно цвекло. При мен няма захарни цвекла.
Защо, брат? Това са някакви купички. Не, няма никакви купички. Как не ти се падат? А мен ми се падат. Оли би, аз трябва да ги убия би. Точи. I need somebody help. Чао. Брат, сега на Гаро ли ще играеш? Да, само... Не, ще поиграем малко. Поне човек моя клип да свърши. Оля, аз трябва да бягам от тези. Добре, хора. Юда, бич! Умря. О, захарно цвекло. Аз чек, знаеш колко цвекло имам? 13. Добре, хора. Убиваме боса и приключваме клипа. Аз получих магическо оборудване, защото не изпусна. Може едно цвекло? То клип мисля да го кръсат цвеклото. Ой, той ще ме убие, бе. Яшва! О, не, трябваше ми е тъмъгън. Още цвекло. Аз съм спим. Още едно цвекло. А те откъде се взимат, бе? Човек, знаеш ко? Тука. Вместо да се бия с босовете, така с телепортнах. О, не, трябва по-шизли! Не, помощ! Ще умра! Сезак! Бързо! Едва ми ги убих. Още! Аз бягам, чао. Много добър. Но това тук не е добър нещо. И здравейте, хора, това е четвъртия епизод на Драк. Това е четвъртия епизод. И хора, това е мина! Хора, това е пична бик. С екстракта се бия, ако знаете. Това означава да си напълните инвентара. И хора, това ще за края на клипа. И до утре!